Ало? Филяк? Добре ли си? Какво? Таня и Мария ти липсват. Филяк, 4 часа сутринта е. Майка ти! Ало, Филяк? Добре ли си? Да идвам ли? Какво? Липсва ти Таня и Мария. На мен знаеш кой ми липсва? Сън! И кой викаш, Ванка? Гол от пенсия. Ай, тройно го направи, брат. 3 в 1? Ама, брат, не се. И ко? Много зле припреш още. Да, до 8 часа не спря да звъним. Дори отивах да си оставя телефона на терасата и пак го чувах. Що не си справя на звука? Не мисля кой ще от терасата, брат. Добре, аз едно нещо не мога да разбера. Брат ми този път за какво се е садвал? Как бе? Нали бяхме с него на почивка? Защото той не можа да отиде с неговата, бившата. Новата бивша. Бившата? Че те кога успяха да тръгнат и да скъсат? Те тръгнаха. И тя се тръгна в София. И не се върна. И няма да се върне повече. Добре, той познава това момиче от 2 седмици. Защо Риве все едно се развежда с жена си, че и колата ще му вземе? Филип, нали го знаеш какъв хамсалак е? Се си пада по някакви мендили, даже не знам де ги намира. Чакай малко, те не са ли запознаха заради теб? Ай с тия, Джим. Ще ти да фърля 2-3 лайна, защото той 3 в 1 му удари в задния калник. Ало, бейби? Слушай, с нощи си забрави в нас тук едни работи. Ако искаш, ела след няколко часа да си ги вземеш. И това, после ще правя нас на две работи. Ще излеем, се разходим. И още нещо. Тук няма някакво списание да взема да прочита. Тук ги мътя. Кой това е? Шампуан за чувствителни жени. То е верно, че Джимто чувствително момченце беше. Това само бръсначка за... Да, бе, вчера ходих се постригваме, сега имам нова прическа. Добре, нали ще я видиш? Хубаво. Добре, сега ще патя в Фейсбук. Аре, бе, какво направи в тази туалетна? Измисля си те, кошар такъв. Джими, ти, що е? Почна ли работа? Да, миналата седмица. Къде работиш? Вечер. И колко ти плащат? На вечер. Зависи колко клиенти имам. Джими, аз ще отида до магазина. Вземи един чипс.
Да. Хилязов? Нет проблем. Филяк, какво ти има? Ванка, по принцип съм прекалено отчаян да се занимавам с тебе. Ама... Какво е това на окотите? Ай, Филяк, не. Като идвах сега насам и дали знаеш, нещо отгоре тръгна да ми пада, пък аз по принцип ще гледам надолу. И в един момент, когато да гледам надолу, един някакъв портфел така инсталиран отстрани до една дъвка и така чай ще го взема. Да го взема, обаче ме заболя кръста и в един момент си останах така. По едно време минава някаква забързана баба с една торба с буркани, разни домати, краставици, плодове, майши тук и това се получи тук. Пак тя бързаше за автобуса. Филяк, не ме занимай, сега имам нещо важно да ти кажа. Филяк? Да? Та новата песен на Аделина. Здравей! Макар да ми липсва контролерката от преди 7 години, като ходих на Даскал с автобус. Тук голяма кочина, май имаш нужда от жена. Да, Ванка, затова мисля да се основя куче да го кръста стой, за да може винаги да стои до мен. Да, Филяк, ама това куче, ако така го кръстиш, и ако искаш да го извикаш дой при тебе, той няма знае какво става. Ще има. Ела стой! Ела стой! Стой, ела, бе! Ела стой! И той ще седи там. Ванка, освен да ме разбираш мечтите, нещо друго не можеш да ми кажеш. Филяк, знаеш какво намерих в джиме? Мухал с паружна пица от 2 седмици, вкисна с туршия или сивата мириза, която те открадна. Остай сега тези работи. Слушай, забелязал ли си нещо странно в брат ти? Брат. Да. Кое? Всичко. Добре, ама забелязал ли си нещо необичайно странно от нормалното странно в брат ти? Да. Че е странен. Добре, Филяк, може би си видял в него... Ванка, кой е това? Обичаш да бягаш в тръстиката, хванат под ръка с чушите? Като малък баба сте дундуркала с мазут в обора на комшията. Не знам, Ванка, кажи го! Кажи ми, какво е? Не мога да позная. Добре, Филяк, ще ти кажа. Обаче трябва да ми обещай, че няма кажеш на никой. Добре. Нема, Филяк! За да ти кажа, трябва да ми докажеш, че мога да ти имам доверие. Добре, Ванка, ще играем на доверие. Така ще ти докажа, че можеш да ми се довериш. Сега, събери се ръцете. Така. И когато ти кажа да се отпуснеш, ще се отпускаш. Ма чакай малко, Филяк, това ми изглежда опасно. Да, бе, Ванка, това е целта. Да ми се довериш, тя ще те хвана, когато се отпуснеш. Готов ли си? Да, готов съм. Айде, отпусни се сега. Ау! Ау, че? Къде съм? В мола съм, нали ти кажа, бе? Какво да взема? Ванка, нали си в мола? Айде ми вземеш едно червило. Червено. От тия най-скъпите. И също и ни сенки за очи. И там какви ти харесат. И между другото, май ще ми трябват и ни дамски превръзки. Айде взимай ги и идвай веднага вкъщи, защото ми е много успешно. Ай!
Днес какво да си сложа? Оранжевото май носих с нощи. Може би днеска червено. Дай си му тимнаха. Ванка! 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 Костана, не ще ми кажеш нещо? Фляк, трябва да ти дома. За кой път се случва това вече не мога да разбера. Никакво уважение нямаш към моите неща, Джими. Какво? Без да искам! Еми какво? Без да искаш ги Ще ти такова нали сега се говорих с моя приятел, ще ти ги донесе после. Моля за твоите приятели, мрякли въобще не ме занимавай. Силна работа. Чао. Женски работа, само панери тигати, мам виче. Да. Я не успял. Оф, не, човек, стига, моля те, пак ли бе? Не, аре някой... Thank you.